Хотелери очакват ръст на туристите на база ранни записвания. Засилен интерес за старта на сезона, който ще съвпадне с дните около Великден, има и от български и румънски гости. Очаква се първите гости да бъдат от Полша и Великобритания. Ще поскъпнат ли обаче пакетите това лято? Всичко това ще ни каже сега Цеца Алексова. Цеци, здравей! Здравей, Лори! Важно е да кажем, че първите туристи по Южното Черноморие ще пристигнат още в неделя с полет от Полша. Но какъв е ръста на ранните записвания, от кои страни има интерес към родното Черноморие? Сега ще ни каже Деляна Цонева, която е председател на регионалната туристическа камара. Здравейте! Здравейте и добро утро на всички ваши зрители! Очакваме тази година един наистина спокоен сезон, без катаклизми. Ръстовите на ранни записвания бележат са между 15-20%. По всички статистики, които следва, 24-25 година са именно годините, в които туризма да се възстанови след пандемичните ни години. Интерес и увеличение на ранни записвания има от чешки пазар, полски, традиционните пазари очакваме, Англия, Румъния покрай Великден също има много добри записвания. Казахте 15-20% ръст. Това е на база миналата година или на тези предковидни години, към които туризма винаги се връща около 2019? На база миналата година. Всички говорят, че няма да има драстично увеличение на цените на пакетите за почивка по Черноморието. Така ли е? И все пак може ли от някъде някой да ни изненада? Надяваме се да няма наистина увеличение. На този етап увеличението не е драстично, между 5-10%. Драстично увеличение имаше миналата година. Тази година това малко увеличение е обусловено от минималната работна заплата и инфлационния процент, който мисля, че е около 4% годишно. За вас, като си говорихме преди време, казахте, че не е без значение и това какви ще са цените на сянката, на плажните принадлежности. Чадъри и шезлонги. Това по някакъв начин, ако там има минимално увеличение предвид на това, че концесионерите искат едно увеличаване и индексация на тези цени, при вас може ли това да се отрази? Това, ако се случи, това ще се отрази, но на този етап разговор с концесионерите не се очаква увеличение на плажните принадлежности. Така или иначе, сега тази седмица ще дойдат първите поляци, след това се очакват първите гости от Великобритания, като че ли обаче базата ще започне да се пълне в дните около и малко преди Великден. Да, така е. Голяма част, основно хотелите ще отворят за Великден. В момента ще работят хотели, които са си договорили именно настаняване, приемане на туристи от тези страни. На какви гости ще разчитаме по Великден? Основно българи и румънци. Веднага след Великден обаче очаквате ли да се получи един луфт, в който да няма пристигащи или напротив сезонът плавно ще започне да се увеличава? Както казахте, именно плавно ще започне да се увеличава. Да, ще има лек спад, но базите вече ще са подготвени за летния сезон. Кои ще са трудностите, предизвикателствата, пред които сте изправени този сезон? Предполагам, че те няма да са кой знае колко по-различни от предходните. Единствено, може би като трудности, отново да споменем, това е липсата на персонал. Бизнесът се обръща към персонал от трети страни, но това важи за големите бази, all-инклюзивните бази. Този проблем не е само в нашия бизнес, само в нашата държава, той е повсеместен. Добре, как може да бъде решено това? Така или иначе, вие предполагам разчитате на някакъв контингент, с който работите целогодишно от предходни години и така нататък. Иначе как? Откъде ще дойдат? Както казах, от трети страни и от други държави се найма персонал. Да ни посочите кои са тези трети страни, които биха могли? Турция, Тайланд, даже вече имаме персонали, Непал. Но това е ниско квалифициран персонал. Тоест за какви позиции? Камерери, помощни готвачи. А иначе как се опитвате да привлечете български персонал? Стигна ли се до увеличение на заплатите? Наскоро имаше борса трудова в Бургас.
На какви заплати могат да разчитат? Да, има увеличение на заплатите. Разчитаме много добро сътрудничество, имаме с университети, с учебни заведения, именно за подготовка на кадри, дуално обучение. Разчитаме на студенти, на току-що завършили ученици от професионални гимназии и от колежи. Благодаря ви за този разговор. Пожелавам ви един наистина спокоен и добър сезон. Както разбрахте, 15-20% е ръста на ранни записвания поне към момента, а увеличение на цените на пакетите специално по Южното Черноморие към момента не се очаква.